Здравейте, хора! Ще правим сериал, и който ще се казва Драма. И започва. В едно и също, само и в очите шумът някакви. Ужасно е, трябва да учвам. Това е най-безобразното нещо в живота ми. Мразя училище. Нов съученичка. Моля те, ела. Здравейте, аз съм Ани. Вече съм и аз в час в този клас. Пак са пинячка някаква. Госпожо, май като гледам много и съученици става. Не можем ли като тая малко и да се разкара? Ама да ви държам. Ани, седни до Виктория. Аз съм Ани, приятно ми е. Аз съм Виктория. Ученици, отворете си и тетрадките и започваме да пишеме по бело. Майка, аз забравих тетрадката. Учителката ми каза, ако си забравяш, ще получа двойка. И чакай да питам тая Ани. И искаш тетрадка? Ето, ти химикалка. Благодаря ти много. Междучасие. Междучасие, разгале. Междучасие. Да подреждам тази учителка. Ужас. Така да се мисля. Не беше много лошо, момиче. Да ми тетрадката. Ще се спрителя с нея. Обяд. Искам ватата и направи вземи цялото меню. Ето си преди. Здравейте. Имам само 4 лева и 2 стотинки. Какво мога да взема и за това? Една ябълка. Малка. Добре, вземете ги. Взимай си каквото искаш, аз те черпа. Наистина ли? Ще взема една паста с вода. Ама взими си картофи безпокойно. Добре, картофи. Да, аз плащам. Да, вземи което. Час бе.